Алекс, бе! Лане, горе ти играй! Браво, Алек! Още потече! Айде, Боре! Е, Миро! Е, моля, топката е във въздуха, ти със шпагази, искаш да подадеш, бе! Е, го Борето! Айде, Бояна, идвай! Давай, давай, давай! Гледай мучил, гледай мучил! Ама навел си главата надолу, кам ти гледай мучил! Вчера какво правихме? Айде, Миро, иска я! Отзад човека, момчи! Айде! Би! Бояне, видеш ли? Вместо да вкараме ние гол, виж какво става. Напред, бе, момче! Няма такива голи, където ни вкарат на нас. Дай, Боре, дрибъл! Дай, Боре! Дай, Боре, дрибъл! Дрибъл! Дай, Бояне! Киле дебния. Айде, Миро, гледай! Миро, гледай! Гледай, Борето бързо, бързо Борето. Боян остъпи на тъча. Боян! Добре, дай на вътре. Алекс, не вратар, Алекс, не вратар, Алекс! Ама напред му да дай. Давай дрибъл. Давай дрибъл, Алекс, напред. Давай дрибъл, смело. Гледай, мучил. Сам спокойно, спокойно. Напред, напред, напред. Е, Алекс. Давай, давай. Бързо с Миро. Аре, Миро, ходи, аз вземи тази топка, бе. Обърни се напред. Давай, Боре, дрибъл. Давай, дрибъл, дрибъл. Идвай, идвай, дрибъл насам. Гони, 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 гони! Как да бъдеш, браво! Браво! Бъдия! Там, там, просто тук! Браво, браво! Браво, браво! Ей! Дай на Боян! Да, дай! Дай на Боян! Пиши, спокойно! Спокойно! Заболявам! Ай, отстъпай! Миро, излизай! Лесно е, Миро! Айде, бой! Не бързай, чакай, чакай се подредат. Давай сборът. Алекс дрибъл, Алекс дрибъл! Макай! А, добре. Не, бе, не го за... Абе, не назад, бе! Ужас!
Аре, да, атакувайте атака топка, бе. Миро, идеална топка, скачете, бе. Чакаме тя да ни оцели. Бил сред, бе. Бяне, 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 къде си, бяне? Не така, лошо. Айде, айде, седно на Алекс. Янчо, три важни ситуации. В матча и трите не мога да владееме топката, Бояне. Борето! Добре, Коце. Давай, Бояне. Да обърнеме. Вратар! Добре. Давай дрибъл, Боре. Дрибъл. Давай още, айде, бе. Много лесно, бе. Лео, как ще минеш това? Ево, Миро. Миро. Ай, Мучил. Дига с тия боцове! Е, Бошков! Добре, Алекс. Боре. Без вратар. Алекс, играй. Дай, Алекс, дрибъл. Дрибъл! Добре, защо? Фания, бе! Коцто бързо, Коцто! Отварай, Боре. Давай дрибъл. Не бързай, давай бе. Стова фаул, тя ще гледне, няма как не гледне в тъч. Марио! Добре! Излезе по-напред! Смяна! Смяна, учи ела в ляво, Бояне гледе. Дясно отиваш, искам да поеш напред играта. По-напред, Марио, добре. Навътре, Марио, навътре, навътре към мене, ла. Тони, Тони, събери Тони! Боре първа. Айде, бе! Коце, по-на време. Айде, бе, колко злато, какво правиш, бе? Има преход назад. Марио! По-близко топката до кръка, бе! Там. Браво, Денис! Супер, Денис! Айде, отлично! Ти си момче! Давай, Алекс! Боре, постави я ще... Няма, излези, излези! Стига! Стига! Боре, излиза топката, защо го бутиш отзад, бе, Боре? Алекс, човека, девети номер. Миро! Миро, кой фащаш сега? Ети го! Миро! Ей! Пускай на Миро! Аре, Миро, искай, бе! Ще няма толкова бавна раут. Айде, сам! Не оттам, бе! Къде оттам, бе? Ей, Алекс! Не толкова беше силен ударът, ще еш да такова. Ама, давай дрибъл, давай дрибъл! Излизай, момчиле! Аре, Миро, излизай ти! Не бързай! Добре, давай. Не сбуш. Ето го. Напред ти играй, бе, момче. Е, момчиле, сега спри напред ти играй, бе. Айде, бързо, Бошко. Бързо, Бошко. И кой излиза? Ало, и две насам. Чия тъча, бе? Колко от вътрешната страна, бе, не отвънка. Вадия!
Айде сега, трима! Са! Денис! Шае, стига, бе! Виж отзад, Тони, Тони отзад! Добре, давай, не спирай, не спирай! Не спирай! Добре, давай! Без фал, без фал, спечелиш нещо! Нищо добре, връщай! Точен пас! Айде! Алекс, нямаше една подадена топка на наш! Айде искай ти на Микей! Ето! Ето! Изкарям тук! Майко! Много добре! Аре бе, имате човек бе! Дай Миро, дай Миро! Айде, Марио, Марио, дай набирай! Напред му да дай! Там, Марио! Напред се обърни, Марио! Браво! Е, Марио! Айде, мина, мина, давай, атакуй! Айде, камени! Айде, камба, бой! Браво, е! Дай му чиле, потъчи, играй! Добре, браво. Смяна, по цела! Айде, отивай, почивай се, провличай! Дай, Боск, излизай! Лез по-напред, Алекс! Алекс, виж къде си! Ай, Миро, с една фърна топка от тъщ те прехвърлят, бе! Отваря, момче! Добре, Боре! Точно така, давай, браво! Браво! Нищо добре, Саш! Давай, давай напред! Аре, бите, бе! Смие, смие! Вашето човек! Боре, двама стам! Айде! Миро, гледай си човека. Айде, Боре, дай, дай Бошко. Айде, Бошко, не ми се кри. Идвай. Тони, обърни. Айде, Тони. Добре, обърни се, момчиле. Браво, браво, Тони. Браво, бе. Дай, момче, не спирай. Не спирай, излизай, Бошко. Излизай всички, Алекс. Дай, Марио, излизай. Там, отивай. Борето, Борето. Дрибъл, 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 дай му чек, дай му паре. Камене до този. Дай, Боре, дрибъл, бе, не се връщай, бе. Айде, Алекс, отваря, Алекс, Алекс! Давай, Алекс, напред! Миро, гледай! Дай, Миро, дай, Миро, дрибъл! Още, Денис, браво! Сам, давай, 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 Алекс, тръгна си! Миро, остани на левото место! Миро, остани, дишай! Добре, излез. Колко е води на края. Алекс, върни, не гледай! Айде, горе, давай, идва! Братар! Браво! Нещо, добре, Валю, добре, добре, спокойно. Айде, фащи бързо хора, Марио! Айде, хората, фащи, обръщай! Дрибъл напред! Дрибъл! Леко! Ставай! Давай,
Първа горе. Дай, дай, Бошко, дай. Спокойно е там. Дай, излизай напред всички, излизай! Дай му, ти си Боре.